Яйцата се разделят на жълтъци и белтъци. Жълтъците се смесват с двата вида брашно и половината от захарта. Разбъркват се добре. Към тях се налива горещото мляко и отново се разбърква. Белтъците се разбиват за кратко с миксер. Сипва се останалата захар и се разбиват на сняг. Добавят се на няколко пъти към сместа с жълтъците и внимателно се разбърква. Тестото се слага в намазана с масло плитка тава, заравнява се и се пече в загрята на 180 градуса, фурна за 8-10 минути. Изважда се и се охлажда леко, след това с помощта на хартия за печене или кърпа се навива руло. Оставя се да се охлади. Крема се приготвя, като в съд се загряват 300 мл от млякото с захарта и кафето. В купа се смесват останалото мляко, жълтъците, ванилията и нишестето. Наливат се към горещата млечна смес и се оставя на умерен огън, докато крема се сгъсти, като се бърка непрекъснато. Оставя се да се охлади, като се покрива с фолио, за да не хваща кора. Студения крем се разбива с миксер, като малко по малко към него се слагат кафе ликьора и маслото. Сметаната за глазурата се кипва и с нея се залива натрошения шоколад. Разбърква се, прибавя се маслото, отново се разбърква и се оставя леко да се охлади. Блата се маже с крема, навива се стегнато руло, залива се с глазурата и се оставя няколко часа в хладилник да стегне.